Ако никога не се бях сблъсквал с проблеми в живота ми, никога нямаше да знам, че Бог може да ги реши. Ако никога не се бях изправил пред трудности, никога нямаше да разбера, че победата в крайна сметка принадлежи на Исус. Ако последните ми взаимоотношения не ме бяха наранили, тогава как щях да знам, че Бог ме изцерява, че Бог ме възстановява? И така, сега разбирам какво иска да каже Библията в Псалми 119:71. Добре ми стана, че бях наскърбен, за да науча Твоите повеления. Докато минавах през изпитанията, да, беше болезнено. Да, беше трудно и понякога не виждах изход. Но когато минах през всичко това, открих, че не съм взел Божията доброта за даденост. Започнах да виждам колко добър е Бог към мен. Но само през призмата на страданието видях нещата ясно. И затова имам едно просто послание днес. И това е: понеже Исус победи Сатана, вие също можете да вървите в тази победа. Имайте вяра, за да се изправите срещу атаката на Сатана и да победите. Не се предавайте. Не се предавайте. Няма нужда да бъдете победени. Няма нужда да бъдете под натиск. Така че, как да живеем победоносен живот? Как да се борим срещу бушуващото течение и да осъзнаем мирът, който Бог иска да имаме? Като християни, трябва да стигнем до осъзнаването, че има битка за нашата душа. Но Бог вече е предоставил пътят към нашата победа чрез своята благодат и милост. Ние сме победители. Първият принцип, за да бъдем победители чрез Бог, е да разберем, че Той вече е спечелил. Битката вече е спечелена. Само ако можехме да разберем това. Ние сме победители чрез Христос. Нека да повярваме в това. И да, понякога може да ни е трудно, но всички знаем, че Христос ни каза да вдигнем кръста си и да го следваме. И докато правим това, ние получаваме награди чрез победата от Христос. И тези награди са вечен живот, вечен мир и изобилни благословения. Милост, любов, състрадание и преди всичко по-близки взаимоотношения с Всемогъщия. Така че станете и се борете с знанието, че няма никой по-мощен от нашия Бог. Бог ни е дал силата да преодолеем всичко в живота ни и всичко, което трябва да направим, е да му се доверим, да предадем нашата битка на Него, да признаем, че битката е Негова. Ние сме победители чрез Христос. Когато сме в разгара на големи трудности, ние не просто се усъвършенстваме, но ние ще излезем от тези трудности като по-добри хора. По принцип, това не е начина, по който мислим за трудностите като хора, но вярвам, че всички трябва да започнем да мислим по този начин като християни. Йов също страдаше, но от това страдание той излезе чист като злато. Помислете върху това. Повечето хора в време на борба, в време на отчаяние, в сезон на изпитания ще помолят Бог да ги спаси. Те ще молят Бог да ги освободи. Но какво се случва, когато помолите Бог да премахне този проблем или ситуация и Той не го направи? Какво се случва, когато кажете на планината да се премести, а тя не се премества? И какво сега? И какво от това? Искам да ви кажа, че в тези моменти, когато просто проблемите не си тръгват, когато дъждът просто не спира, то тогава нашата молитва
трябва да бъде. Господи, премени през тази буря с мен. Дай ми силата да се изправя срещу този проблем. Когато дяволът се опита да ме осъди, разбрах, че няма осъждане в Христос. Когато дяволът посочи моята слабост и ми се присмее, открих, че благодата, предложена ми от Господа, е достатъчна за мен. Когато съм слаб, Неговата сила се проявява съвършенно. Обичам Исус, защото когато Сатана се опита да ми каже, че не съм достоен за любов, поради греха, открих, че мога да се доближа до престола и милостта на Христос. Намерих открита покана да дойда смело към трона на благодата, така че да мога да получа милост и да намеря помощ в момент на нужда. Няма значение колко недостоен, колко неквалифициран или колко нещастен си мислиш, че си. Ако Бог е с теб, тогава никой не може да бъде против теб. Ако Той казва, че е на твоя страна, по-добре повярвай и ще те изведе към победа, 100% гарантирано. Неговите обещания са по-големи от прогнозите на човека. Така че, когато светът ви каже, че нямате шанс, или когато дяволът ви казва просто да се откажете, стойте твърдо във вярата. Бъдещето ви не се определя от статистически данни или отхвърляне на зарове. Вашето бъдеще се определя от Бог. Доверете се на Бог и Той ще снабди всичко, от което се нуждаете за предстоящата битка. Когато сте с Бог, няма да има нещо, което ще е невъзможно за вас, защото за човека някои неща са невъзможни, но за Бог няма нищо невъзможно. И искам да завърша това кратко насърчение с Псалми 55:22. Възложи товара си на Господа и Той ще те подпре. Не ще допусне довека да се поклати праведният.